която е сложена на тужи за ползване, не те плаща. Никъде от никой. Това да отива в реката, гледай. Това са тръби, които са пълни с вода. А, може би тук идват и синият камиони. И ето и маркуча. Дай, дай Ивана, дигни маркуча. Покажи там, гледай, какво става. Погледай маркуча, скъп да дигни. Удари го е там на асфалта, нека удари да дигни, какво става, скъп да дигни, става. Това става вода. И това се краде пак от вашето. Това е тук. Слушайте, тук е помп. Слушайте, да, каква авария има тук. Обаче не знам ти дали мога минат. Защото аз минах на там. Еми дай ще дяпаме, айде. Какво сега гледаме тука? Гледаме, сега се мираме в коритото на вода и ще река. По какви тръби минава вода и как изтича водата безкаберно в България? Сега трябва да гледаме как изтича водата, която Дърци губи. Това е река. Това е проби под тръба. А това е пак от... Това е проби под тръба. О, това не е река, това е всичко се загубите. Това е теч от тръба. Реката е нагоре, вижте, реката е чиста тук. Това е реката. Реката нагоре няма никаква вода. А я дай е тук сега. Значи това са загубите, така ли? Да, загубите. Ето ги загубите. Ето ги загубите от тръбата. Това е безумно. А Рудар се зави, че няма вода с ним. Това е без помпа, по-налегане. Аз сега си мисля, че това нещо, ако се ограничи горе в водащия канал, Рудар няма да има въобще режим. Добре, вие показахте ли го това на ВИК? Да, ние със служител на ВИК това нещо го видяхме, го установихме заедно. И той какво казва? Еми той беше осуден, не знаеха, те въобще не знаеха, че такива тръби съществуват едва ли не. Или поне той, айде да не казвам те. Но за мен това нещо е недопустимо. Хората ни обвиняват, едва ли не, че ние нищо не правим, ето, цял ден съм по гората, ето какво видяхме. Добре, значи всъщност в водата, която идва от Владая, да, трябва да стигне до Рударци. Да, по един канал. Се губи по този, се губи тук, така да ли? Излиза. И... така излиза. Да. Далеч ли да се качиме догоре? Като, като тук излизат няколко реки загуби и част от водата влиза в някакво предприятие, така ли? Това, което го виждаме, го има и от другата страна по същия начин. Има още такива реки. Още такива реки. Да. Да, да ги видим. Те са отворим едно езеро, мохваме да го видим. Пак пробив от, от тръби, се образува цяло голямо езеро. Както кажете, да. Хайде, хайде, излезем от там. Копътава от тук, не може ли на път? Не знам дали можем. А? Може, ето тук ще проверим, явно. Добре. Значи, ето жителите на Рударци могат да видят. Това са огромни количества вода, изтичащи цяло вода. Ето. Сега отиваме да видиме цял язовир с загуби на вода. Ох, цял язовир с загуби. Какво отгледаме тук? Това са кранове, които водят такива едни стари амортизирани. Тук е имало стари фабрики и те са захранени от същия канал. Някога, някога са били ползвани за противопожарни нужди, за всякакви. Всичко това е пълно при положение, че в тази суша има вода в тази шахта. И сега, когато нищо не работи, да. Никой не знае на къде водят тия тръби, какви загуби отиват там и какво става. Аз самия сега научавам, че има такива отклонения от канала, който захранва Рударци и другите. Да. До сега не знае. И мислех, че канала е пресъхнал, че реката е пресъхнала в планината. Сега се оказва, че тя изтича. Тя се изтича в природата.
е вода. Тук е там зелена, това пафур, това е... А, да, ето това е зелено джунгло. То се вижда, че има... Значи, можем да направим обоснован извод, че тук има много такива пробиви. Аз преди 2 часа минах от тук, ето пропаднах във вода, защото тук минах. А тук и пропаднах във вода аз. Даже ако искате да ми изчакате да видя дали тук не беше езеро, тук навътре. В тази джунгла. Виж го, е. Никой не може да каже колко са пробивите и къде. Е вода. Това е друго, бате, друг ръка са вода. Ето. Е, сега да само как да разпочим бежите. Това река ли са, тече ли водата? Това е водата тук долу има, бе. Тук не иски робиш по-зеленото на всеки. Вижда, бе. Камерите са отцепидат. Това пропадали, това сте малко. Чакай по-малко да видя сам. Де е зърто ми тече? Внимай. Секунда. Не, тук, тук. Тук не може. Да, да го чистим. Ще ми разпърсва през тук. Ще ми заплах.